Здравейте, аз съм Славов и днес ще ви представя 10 промпта, с които да генерирате изображения с Gemini. Какво е нужно да направите, за да направите такъв тип снимки? Първото нещо, което трябва да направите, е да направите регистрация в Gemini. А какво е Gemini? Gemini е изкуствен интелект, с който може да генерирате и редактирате изображения. Тези 10 промпта, които ви представям аз, съм ги тествал и работят на 100%. Нещата, които трябва да знаете за Gemini е, че не може да генерирате известни личности в него. Най-лесният начин, по който може да генерирате тези изображения е да си направите едно селфи, да го прикачите в сайта. След като си харесате промпт от снимките, които съм ви представил, копирате промпта, поставяте го в сайта, натискате Enter и изображението е готово. Сега ще ви оставя да вървят останалите промптове и изображения до тях, за да видите какво съм направил аз. Съответно, ако желаете да има такъв тип видеа за напред, може да ми напишете отдолу в коментарите какъв тип и каква тема да бъдат следващите промптове, като също ще съм ви благодарен, ако харесате този клип, абонирайте се за канала и хайпнете видеото. Така по този начин ще ми помогнете адски много на мен и за развитието на канала. Благодаря ви, а сега приятно гледане!